Даваме начало на Народния събор с Дария Огнянова от Народно читалище Пробуда 1916. Село Мало село. Паднал ми ране млад стоян, млад стоян, млада войво. Тая гора зелена, зелена гора хайдушка, а не мало никой до него. Водица да му донесе сенчица да му направи и люти рани превърже над него. Два орла, два орла, два сиви сокола, стоя на орли думаше, вите се, вите два орла. Криле ми сенка пазете, с уста ми вода носете, кога ми душа излезе, тога се ниско спуснете.